военнослужащия, който е участвал също в инцидента, е действал изключително точно и правилно. Реално той е прикрил нашата държавна граница, изтеглил се на време, след като се е прикрил зад моторното превозно средство, произвел изстрели в посока от там, откъдето са дошли изстрелите от турска територия и като цяло е действал, пак казвам, съгласно инструкциите. Изключително професионално. Това е, което мога да кажа към момента. Срещнах се с него, говорих с него, чувства се добре, така че наистина е в добра кондиция. Какво казва той за инцидента? Това, което казва, е това, което и вие знаете от пресата, от други средства за масова информация, че са видяли проход направен в ограничителното съоръжение, след което е слезнал граничния полицай. Момента, в който и нашия военнослужащ слиза от превозното средство, е пролетял изстрел, пада съответно колегата от гранична полиция, той се прикрива зад гумата на автомобила, след което се изтегля леко навътре, така че да не бъде видим за евентуалните стрелци от турска територия, произвежда няколко изстрела в посока Турция, така че общо взето това е. Министър Демерджиев каза, че вече е разпоредено да се стреля на месо буквално. От това уважи ли за военните? Все пак вие сте военен министър. Имаме точни и ясни инструкции кога, в какъв случай може да се ползва оръжие. Силата трябва да бъде съизмерима. Не може насреща да има майка с деца, невъоръжени хора и вие да употребите оръжие. Така че определено се търси съизмеримост. Набелязваме мерки как да продължим от тук нататък, така че имаме... Конкретни мерки за засилване на охраната по границата, можете ли да кажете в момента? И подготвени ли са военните? Значи военните са подготвени. Това не подлежи на никакъв коментар. Опитите да се коментира как един вид въоръжени сили или част от въоръжените сили са по-подготвени, а други са по-неподготвени, е крайно професионално. Нашите военнослужащи са подготвени, те извършват такива дейности и в самите формирования там, където служат, защото те охраняват обектите, на които са разположени. Така че те са наистина много, много, много добре подготвени. По-конкретни мерки, естествено, предпазни средства повече. Имало ли е как да се предотврати този инцидент? До сега, знаете, че след 89-та година такъв инцидент на границата, аз поне не си спомням да е имало. Това е било изключително изненадващо. До сега от бежанците не са използвани огнестрелни средства. Да, опитвали са по един или друг начин да реагират на опитите за задържането им, но със стрелба до сега не има. А сигурно ли е, че става въпрос за бежанци и за мигранти? Не мога да кажа. Това може би ще кажат разследващите органи и най-вече колегите ни от турската страна, които водят съответното и разузнаване. Влязохте ли във връзка с тях? Аз няма как да влязе във връзка с тях. Утре, доколкото разбрах, заместник министрите на вътрешните работи ще има среща с Волията Фодер. Ваше поженен коментира ли колко са били нападателите? Има ли други въоръжени? Не ги е коментирал, поради просто причина, че той не е успял в тъмната да ги види. Но важното е, че той е отвърнал на изстрелите, което е точно по инструкция. Тоест, на приложената сила спрямо нас, той е отговорил със същата сила. А след това те отвърнали ли са изстрели към него? Да, отвръщали са. Изстрелите от тях на страна не са един, а са няколко. Колко ти първо се уточнява? Тъй като става въпрос за военнослужещи, мога да не взема отношение. В тази сложна обстановка, непредвидена обстановка е действала военнослужещи. И аз казвам своята благодарност към него, към командирите, които са го инструктирали. Военнослужещи от сухопътни войски са изключително опитни по отношение на действията на границите. Защото тази дейност води от 5-6 години, ако в момента имаме около 150 души, които патрулират заедно с колегите от гранична полиция, на смяна в близките години са били около 500-600 души. Така че за неопитност не може да се говори и затова на базата на този опит военнослужащи е реагирал така. При получаване на оръжието, при началото на патрулирането има инструктаж, военнослужащи се разписват, така че организацията на ниво. Естествено, ще вземем допълнителни мерки. Ще бъдат ли командировани още военнослужащи на границата? В момента няма такова искане от колегите от гранична полиция. Работим професионално да намележим други мерки, тъй като тази агресия явно показва, че ситуацията на граница променя и ние като отговорен длъжности лица трябва да вземем съответните мерки. С какво опита този човек военнослужащи? Трета година на служба и реагирал много адекватно. Откъде? И не мога да кажа нито името, нито откъде, от сухопътни войски. Не е командирован, а е местен служител. Не е командирован, те са командироват, ротират се подразделения от сухопътни войски на границата. А в какъв
какъв момент от наряда им се случило това нещо? В началото на смяната им? В началото на смяната, на втория час. Но, както казах, съболезнование за колегата от гранична полиция, нашия военнослужащ е действал адекватно. Ще продължим да действаме адекватно, както каза министъра, ясни са правилата за използване на сила. Съгласно закона за отбраната и въоръжените сили, при самозащита, при нападение над колегата или пред нападение над охраняван обект. Така че той е действал в рамките на закона. Благодаря ви.